Представете си, цяла зима и пролет сте си в къщи на топло, на сянка и изведнъж първи ден през лятото на морето, по обяд, без чадър и без слънцезащитен крем. Изгарянето е гарантирано. Точно същото се случва и с нашия разсъд, когато го изкараме директно навън, без подготовка. Здравейте хора, казвам се Мария Кънева. Добре дошли на моя видеоканал Градина без химия с мама Котка. Днес ще си говорим за адаптирането или така нареченото закаляване на разсъда, защо е толкова важно, как се прави и как да не си съсипем труда или вложенията буквално за няколко часа. Какво става, ако не направим такова закаляване? Стрес. Започвам именно с тази тема, която често се пропуска, особено когато тръгнем по пътя на природосъобразното градинарство. Много хора, включително и аз в началото, съм си казвала: ще отглеждам по-естествено, без излишни намеси, ще засадя растенията и ще ги оставя сами да се справят. Звучи логично, звучи дори правилно и природосъобразно. Само че тук има една съществена разлика между това да не пречим на растенията и това да ги оставим неподготвени. Когато разсъда излезе от защитените условия от дома и попадне директно навън без адаптация, той изпада в стрес. И няма значение от какво идва този стрес. Дали е силно слънце, вятър, по-ниски температури или много силна топлина в оранжерията. Растението реагира по един и същи начин. Забавя развитието си. В този момент то не просто расте, то залага бъдещата си реколта. При доматите, например, първата цветоносна китка вече е заложена и започва залагането на втората, точно в този период, когато обичайно изнасяме разсъда навън. Ако тогава растението изпадне в силен стрес, развитието може да се забави с 2-3 седмици. Това е страшно много време. Втората китка може да се формира по-слабо и още от самото начало губим потенциална реколта. Да, растенията ще оцелеят, ще се възстановят, но няма да са същите оптимални резултати. И съответно, именно в това е смисъла на това закаляване. Аз лично предпочитам да използвам думата адаптиране, защото не става дума да ги калим срещу студ и нощни студени температури или пък болести, както е при нас хората, нали? Това свързваме с каляване. Става дума да въведеме плавно в новата среда, за да не се стига до този шок и стрес. Когато има стрес, тогава идват и проблемите. И отслабването на силите на растението и съответно по-силно нападение от вредители или болести, без да има такива защитни сили. Какво всъщност е това закаляване? Това е процес на постепенно привикване към външните условия. Слънце, вятър, по-ниска влажност. Температурата също има роля. Ако разсъдът е бил на 22-24 градуса и изведнъж попадне на 10-12, това също е стрес. Затова, ако имаме възможност, започваме още в къщи, преместване в по-хладно помещение, постепенно намаляване на температурата, балкон или просто по-близо до прозорец. Една такава честа заблуда има. Беше на слънчев прозорец, беше на супер слънчева тераса. Да, ама трябва да имате нещо друго предвид. Стъклата, новите, често спират част от UV лъчите, а точно те участват в изграждането на защита срещу силното слънце. Затова разсъдът може да изгори още на първия ден, въпреки че е бил на абсолютно осветяван през цялото време прозорец на деня. Как се прави на практика? Процесът трае около 7 дни до 2 седмици. Още преди да започнем е добре един-два дена по-рано да ограничим поливането. Не напълно да изсушаваме, нали? Но да поддържаме почвата да не е постоянно влажна. Първия ден 1-2 часа навън на сянка. Следващите дни постепенно увеличаваме времето и добавяме малко слънце. Сутрешно или късния следобед. Всеки ден по мъничко. Обедното слънце в началото трябва да се избягва и постепенно растенията свикват. Вятърът също участва, прави стъблата по-здрави, но в началото трябва да е умерен, да не изнесеме на някакъв супер силен вятър още първия ден. Ако сме в градски условия, нямаме възможност да изнасяме навън, ако сме градинари на уикенда, можем да имитираме такава среда, да отваряме прозорците за движение на въздуха, да пускаме директна светлина, когато е възможно отново с отваряне на прозорци, да местим разсъда в по-светли зони, да използваме открита тераса, ако има такава. Дори такива кратки изнасяния навън правят огромна разлика след това при адаптирането на растенията. Дали на открито
открито, дали в оранжерия. На открито повече вятър и по-рязка светлина имаме. В оранжерията имаме по-силно слънце и още много натрупана топлина. И в двата случая е необходимо такова закаляване. Преминаваме съответно към самото засаждане. Най-добре при вечер или в мрачно време. Аз засаждам вечер, за да има цялата нощ за адаптация. При силно слънце задължително осигурявам лека сянка, дали с грил, дали с мрежа, но задължително това нещо да го има в началото, когато е силно слънцето. Кои растения са най-чувствителни? Да ви кажа, въобще не е само доматът. Пиперът е по-чувствителен според мен. Може много лесно да изгори и да се възстановява по-трудно. Пътладжана също, краставиците типично и изгарят много бързо навън на това слънце. Зелевите също могат да пострадат, въпреки че често се подценява, нали, тая култура, че е много адаптивна, но и тя може да изгори. Домата може е малко по-такъв, по-прощаваш. Дори да пострада, може да пусне допълнителни корени, след това по стъблото да даде нова листна маса и да се възстанови. Ама това не означава, че трябва да го мъчим. Все пак искаме оптимални и добри реколти. Често се препоръчва преди изнасянето навън да се направи леко подхранване с калий и фосфор. Фосфорът подпомага развитието на кореновата система, а калият участва в тази устойчивост на растението към стрес. Дали е температурен, дали е воден, дали е светлина, няма значение. Идеята е да подпомогнем растението да преминава по-леко през този преход. Добре обаче да се знае, че в този момент ние не търсим азот. Напротив, избягваме го. Азотните подхранвания ще ги правиме после, когато вече растенията сме ги засадили и навън и е преминал адаптационния период, тъй като азотът стимулира растежа на тая нежна сочна маса, която е още по-чувствителна към изгаряния и стрес. И тук целта ни е устойчивост, а не бърз растеж. Просто в момента те трябва да са калени и устойчиви. В домашни условия имаме варианти за такова подхранване. Вече се надявам, че може да видите публикувано мое подробно видео, в което разказвам как могат да се използват гъбите от градината, от поляните, от горите, от кухненските остатъци. Там показвам и разказвам как може да се тори с тях. В този контекст точно чай от гъби или остатъци от гъби са добър балансиран вариант за разсада за такова подхранване, тъй като съдържат калий и фосфор в достъпна форма. Може да видите линк в описанието, ако вече има такова видео. За дървесната пепел аз съм доста скептична за такова подхранване в разсаден период. Ако все пак се използва, трябва да е в изключително малки количества. По-скоро като извлека не е директно, може да се помисля и за гасене с оцет или друга киселина, за да не е толкова алкален разтвора. Извлек от бананови кори също е вариант. Дава калци, но трябва да е добре разреден. И пак това е абсолютно по желание, не е задължително. Аз лично въобще не правя такова подхранване на разсада. Аз си залагам на това как да си адаптирам растенията и после как да ми я подготвя на почвата и самата дупка, в която засаждам. Това според мен има много по-голямо значение и за това ще направя отделно видео какво слагам в дупката на доматите, на пипера, на краставиците. А ако ви е интересна темата за подхранването като цяло, предстои поредица, в която ще разглеждаме микро и макроелементите, важни за нашите зеленчукови насаждения и как можем да си ги набавим по природосъобразен начин с подръчни материали, с ресурси, които са ни наоколо. Абонирайте се, за да не изпускате тези видеа. Отбележете с тикче всички известия, а ако искате да подкрепите развитието на моя канал и правенето на повече такива видеа, които наистина са ви интересни и ви носят полза, може да го направите и чрез бутона Super Thanks. Също така не забравяйте опцията Hype за новите видеа, които се публикуват от хората, правещи такова съдържание, с която изразявате своята подкрепа към материала, който правя и съответно той да става по-видим за повече хора, които още не са ме открили в YouTube. И така, закаляването кратък, но решаващ етап. С малко усилия в началото си осигуряваме някакви по-здрави растения и по-добра реколта. Без такова закаляване растенията и листенцата им често побеляват в края, стават като хартиени и хората много често си мислят, че са измръзнали или пък, че е някаква болест, а всъщност буквално си е изгаране такова, каквото става при нас хората на кожата от преките слънчеви лъчи, без да имаме адаптация или някаква защита.
Когато изнасяме разсада през първите дни навън, ако нямаме възможност някъде да сложиме на шарена сянка или на сянка растението, отново може буквално даже с един, тук съм сложила такъв плажен чадър да се сложи отгоре, за да може полека-лека да става тази адаптация. Може да си разпънете една мрежа просто отгоре над масата, където слагате. Между другото, по повод казвам маса, вижте, тук съм сложила една такава мрежа, която е защитна за лехите, срещу птици, котки и така нататък. Знаете ли защо съм я сложила на масата и съм я опънала додолу? За да може охлювите да не достигат до масата, защото особено в моментите, в които през нощта вече ще оставям този разсъд, който аз имам най-различни босилеци, салатки, ягодки, домати и пипери и краставици, и охлювчетата през нощта често могат да се покатерят и да ти заминат няколко саксийки само за няколко часа, но тази мрежичка съм я опънала додолу до краката на масата и си стои така в този период и така избягвам охлювите. Ето ви един лайфхак градинарски в това видео допълнителен. Надявам се видеото да ви е било полезно. Очаквайте ме в новите видеа. За сега това от мен. Чао и до скоро!